след мъничко Лазарина Герова или химикът, който ходи по пътите на производителите и търговците на зарзавачи, ще ни покаже нагледно как да си направим безвредни кълнове, защото се оказва, че могат да бъдат и вредни. Така ли? Добре. Ще разберете и защо те са по-добри от тези, които се продават в магазините. Преди това вижте едно любопитно видео от света на медицината. Инженер Лазарина Герова е при нас и според мен сега ще хвърли бомба в студиото. Действително ли има нитрати в биохраните или това са поредните страхове, които се опитват да ни... Първо искам да ви кажа, че за да произведем здрави растения, а и за да бъдем и ние здрави, принципа, който трябва да спазваме, е баланс на хранителните вещества и баланс на енергиите. Има ли нитрати в биохраните или не? Ако се наруши този принцип, абсолютно реално е присъствието на нитрати в нашата храна и присъствието на биопродуктите. А реално има ли ги в биопродуктите? Разбира се, че ги има. Това е доказано. Вие сте ги изследвали? Публично. Не само, че съм ги доказала в лабораторията си, но не при вас, на друго място публично показахме, правихме анализ на донесени от ваши колеги продукти, които в момента анализирахме. Биопродукти. И се оказаха няколко пъти. Биопродуктите би трябвало да са под по-специален режим, да се наблюдава как се произвежда. Как така да се За съжаление, биопродуктите, които се произвеждат у нас, се сертифицират, докато се сертифицираха от европейски сертифициращи органи, които наистина проверяват почва, продукция, растения, всичко. Наистина биопродуктите бяха на ниво. Изглежда, че все пак, въпреки че беше създадена Агенцията по безопасност на храните, това също доказахме в едно предаване, тя не контролира. Тя прави 300 проби на година. А представите ли си, само една лаборатория имаше няколко, правихме по 10 000 проби. Какво означава това? Просто няма контрол. Ние говорим за завишено ниво на нитратите, така ли в био? Именно. И каква е основната заблуда, която се внася, когато се говори за биопродуктите? Първо, нашите политици приеха европейските норми, които са десетки пъти над безопасното. И ако вие отидете и ги попитате, има ли наднормени продукти, те ще ви кажат не. Не, обаче това означава, че те не са надхвърлили примерно 4500 мг. Това не са ли новите стандарти вече? Ама това няма нови стандарти и стари. Това са, както нашите европейски експерти, когато ни обучаваха, ни поясниха, че и Европейската комисия може да си купи каквито си пожелая експерти, които да докажат каквито си пожелаят норми. И така Европейската комисия до 1997 година имаше стандарт за салати, спанак и марули 1200, каквато беше и у нас. След 2000-та година те възприеха норма 4500, която е... С една дума, аз малко се губя в тези норми и така нататък, но с една дума означава, че ние всъщност не можем да сме сигурни в биопродуктите. Абсолютно. Как да разберем? Трябва ли да има етикет? Абсолютно не можем да бъдем сигурни в биопродуктите, които са на нашия пазар, защото ви казвам, този най-големият ни производител на биопродукти, който с поне 10 години съм го следяла, достигна действително с сертифициращ орган немски невероятни резултати, но тъй като не се контролира нищо, последните години той изглежда, просто си реши, че не е необходимо да се старае толкова. И миналата година съм получавала резултати за спанак и за салати, които чистят в същото време оранжериите от излишните нитрати, когато са произведени, да кажем, домати и краставици, достигнаха 2500 мг, което е 10 пъти над нормата за възрастни и 50 пъти над нормата за бебета. Вие ще отидете ли да си купите такива продукти? Ние какво можем да направим като потребители? Докато обществото само не почне да си търси правата за безопасни храни, така както за всички други права, нещата няма да се променят. Защото това общество какво да направи по-напред? Кажете как да разберем има ли завишено количество на нитрати в биопродуктите или не? Самите биопродукти, даже за мен лично още с поглед мога да определя, че да кажа, те са толкова нежни, толкова крехки, каквито всички потребители искат да бъдат техните продукти, но всъщност... Това е теста, който правите, така ли? Какъв е този тест?
Не, аз не съм... Това са уреди от чужбина, ми казват колегите. Не, вижте какво, уреди от чужбина. Аз също получих във Фейсбук, мои приятели ме попитаха, че има някакви апарати, които за 300 евро се продават, не знам какви са, дали могат да си ги купат. За мен това е, сигурно някой иска да си продаде стари прибори по простата причина, че да се направи един анализ на нитрати, той е много специфичен, защото в разтвора, в който се анализира нитрата, той освен нитрати има и много други продукти, които трябва да се елиминират, т.е. да се създадат условия, така че да регистрирате само съдържанието на нитрати. И лично на мен при един много богат опит лабораторен ми трябваше, може би, една седмица, докато успея да... Какво се случва в организма ни, ако организма, поемем завишено количество първото нитрати? нещо, което се получава при прекалено много високо съдържание на нитрати, така наречената метхемоглобинемия. Тоест, нитратите, които са киселинния остатък на най-силния оксидант в химията, азотната киселина, създават кисела среда в стомаха и се превръщат в нитрити. Тези нитрити блокират хемоглобина на желязото и всъщност се нарушава преноса на кислород към клетката. Тоест, вие дишате, но всъщност усещате, че не ви достига въздух. Това е причина и за... Като въглеродни окиси всъщност се получава. Да, точно така. И това е причина, за да се започне контрола на нитратите, защото така бебета започват да умират от това, че им се даде нитратна вода. Да. И затова... Ние напредваме към финал, вървим на предаването, затова много ми се иска да си говорим и за кълновете. Ние в началото с Ивайло показахме тук едни купички с кълнове. Ще обясните и защо те могат да бъдат неполезни. Ами съжалявам, че ние всъщност няма да покажем принципа, който хората трябва да спазват, за да имат, въпреки наличието на тези нитратни продукти, опасни, твърде опасни за здравето на хората, дори според една професор Огнянова от Института по здраве, преди годините, когато се отмени контрола, тя каза, че при продължителна консумация на нитратни продукти, малките деца развиват умствена изостаналост. Тоест, защото мозъка не се е хранил добре, блокиране преноса на кислород и това е резултата. Елате да отидем на барплота, да ни покажете. Тук всичко вече е заредено. Имаме марля. За да избегнем замърсяването в зеленчуците, добре е да използваме, да заменяме много от продуктите с кълнове. Кълновете, които се продават в магазините, не са кълнове, това са растения. Те не са толкова полезни, защото кълно и това е повече. Защото аз не оцених времето, за което сега е топло. Дори по-малък от това трябва да бъде кълна. Я да го покажем, кое е по-малък. По-малък, на половината, да се е показал само. Това е момента, в който кълна има дори още по-малко. Ето така, на половината на този кълн, вече това е кълн. Да. И вижте колко просто се приготовлява този кълн. Вземате някакво семе, тук това е от леща, което е много полезно, знаете, за много хора, за жени особено. Разбивате така и след това изсипвате водата. Защо се прави това? Това се прави, защото всички семена отгоре върху повърхността си има опасност да развият микотоксини, които са микотоксини. Това е силна отрова, която съществува в околната среда, но се развива при определени условия, температурни и влага. Температура и влага. Сега така 2-3 пъти промивате семето, за да отстраните евентуалните присъствия. Сега го измиваме. Сега го измиваме само семето, изсипваме водата. Вижте колко е простичко да се приготви кълн. Съжалявам, че тук нямам някой за прецеждане, но както и да е. След като сте го измили 2-3 пъти семето, наливате в буркана най-просто. Не е необходимо никакъв специален прибор. Наливате в буркана малко повече, горе-долу, колкото ви е семето, толкова и водичка. И това нещо, ако е през лятото, когато е много горещо, го слагате в хладилника, само леко покрито. За колко време? За едно денонощие. На сутринта изсипвате водата, промивате го отново и когато изцедите водата вече, го оставате само с влагата, която не може да се отдели в момент. Възможно ли да... Момент. След това го оставате така отново в хладилника. Така на втори или трети ден, тук е малко повече, то вече си показва кълновете и това е момента, в който семето има изключително много енергия необходима. Казах ви, за нас... тогава е полезно. И това е полезното. Добре. Всичко друго е вече
не както трябва. Добре. Освен това, Няма да имаме време за това. Благодаря, може да направим